Здравейте! Аз съм Мел и днешното клипче беше вдъхновено от тази страхотна гривничка, която една приятелка ми направи преди време. Тя е изцяло от камъка лапис лазули и има тези страхотни малки висулки по себе си, които са вдъхновени от морската тематика. И като вземем морската тематика от една страна и синия камък от друга, какво получаваме? Лапис лазули от Стивън Вселенски. И така, както обикновено, ще ни трябват молив, гумичка и острилка, тънкописец и цветни моливи. Започваме от очите на лапис, между тях излиза носа и отстрани можете да видите лицето й, което тази му част е малко като все едно рисувате сърчице и го повдигате нагоре. Рисуваме зениците, тя ще е погледнала леко нагоре. И от края на тази черта тук започваме с бритона. 1, 2 и третото е малко завъртяно. След това продължаваме с остатъка от косата и тук, понеже рисуваме с молив и след това можем да изтрием грешните линии, ще направим едно малко упражнение. Понеже така като гледаме косата на лапис, тя изглежда малко като един триъгълник. Затова ще си начертаем тук този триъгълник и после по него ще направим косата. Тя започва ето от тук, леко се издига, след това слиза надолу. Тук образува няколко непослушни кичурчета и после продължава по страната на триъгълника. От другата страна, започвайки от тук, от горната част на триъгълника, вдигаме косата нагоре, да се образува един обем от косата и след това продължаваме надолу с още няколко непослушни кичурчета, които са на нивото на другата част на косата. След като сме направили това, е време да продължим с тялото. Вратът на лапис е доста дълъг в сравнение с някои други герои от Стивън и завършва с една V-образна форма. От него слиза тялото на лапис и тук продължаваме с ръката. Знаем, че първо трябва да нарисуваме нещата, които са най-напред. Това е ръката, защото тялото ще бъде зад нея. После ще ви покажа китката как се рисува по-подробно. От тук правим гърба на лапис и завършваме отново с една V-образна форма. Роклята на лапис можете да видите, тя е много красива. Горе-долу така изглежда. Правим шарките на самата рокля и продължаваме с ръката, която е на заден план. Ето тук. Трябва да си направим рамото и от него надолу да свалим ръката. Сега идва ред на роклята на лапис. Тя е доста бухнала и може да се развява на вятъра. Затова ние ще направим точно такава. Ако видите тази линия, която направих сега, тя е доста вълнообразна. Едно нещо, което научих, когато гледах различни книжки за оцветяване, беше как да правя гънките на различните рокли, които носеха принцесите. И идеята е, че когато направиш някаква ето такава линия, гънките на роклята тръгват от тези изпъкнали части. А тук от длъбнатите отново нагоре излиза вътрешната част на гънката, за да изглежда наистина сгъната. Затова сега на лапис ще направим точно по този начин гънките на роклята и ще продължим с краката. Винаги когато рисувате някой герой с дълга рокля, проследете си къде трябва да излязат точно краката. Ето, например, този крак ще дойде ето тук. Той трябва да е горе-долу толкова дълъг, колкото е самата пола. И сега интересното тук е как ще направим стъпалото. Пускаме една черта надолу, след това продължаваме по този начин и го завършваме ето така. Получава се нещо като един триъгълник с изпъкнала основа. От този триъгълник тук ще сложим палеца и 1, 2, 3, 4 други пръста. Другия крак обаче не искам да бъде тук съвсем, защото ще бъде много скучно, а ще го сложа малко по-насам. Тя все едно се е разкрачила. Продължаваме го този начин и на нивото на средата на това стъпало трябва да дойде другото. Това стъпало е си един обикновен триъгълник, който ще го заоблим малко отпред. Сега е момента да продължим с ръцете на лапис. От горната част на китката дигаме една такава чертичка и правим първия пръст. Това е показалеца. Следва средния пръст, безименния и малкия. Ето в такава последователност. Единия, втория, третия и малкия се вижда съвсем мъничко, а тук от долната част на китката спускаме палеца, който трябва да стига горе-долу до началото на показалеца, както сме го направили. Свързваме основата на палеца с основата на показалеца и тук правим още една, която да подскаже къде отива най-малкия пръст. Другата ръка ще я направим по същия начин. Гледаме да са еднакви като дължина, а не едната да бъде по-дълга от другата. Този път ще започнем от палеца. Ето го.
Вдигаме тук показалец, среден, безименен и малкият пръст. И нашата лапис е готова за тънкописец. Спомняте ли си как когато излезе за първи път от огледалото, тя беше изключително нещастна, защото беше стояла толкова дълго време в този затвор, че беше намразила всичко и всички и беше готова едва ли не да унищожи Стивън и останалите, но когато Стивън ни помогна и поправи камъка, тя стана толкова по-мила към него и те станаха толкова добри приятели, въпреки че се познаваха от толкова малко време. Забравих да кажа, че тук Лапис има една панделка, която изглежда горе-долу ето така. Тук, за да си личи, че роклята не е просто само отпред, но има и отзад, реших да добавя малко от задната част на роклята, за да се вижда къде стига и къде отива. Можете да си представите как роклята е обгърнала краката и първо отпред и после отзад. Лапис е готова. Ще изтрием олива и после ще отцветим. Лапис е основно от сини тонове, за това ще си извадя всичките сини и ще взема едно лилаво и така за цвят. Може изобщо да не го използвам, но ще си го приготвя въпреки това. Започваме да пробваме, за да видим различните цветове, по какъв начин биха могли да влязат в нашата лапис. Много е полезно да имате различни видове синьо, примерно, или различни видове зелено, защото всичките те са полезни. Ето, например, този най-светлият цвят ще бъде за лицето на лапис. След това косата и роклята й са горе-долу в един и същи цвят, който ще бъде, например, този. Като забелязах, че косата е малко по-тъмна, отколкото роклята, затова просто ще натискаме повече, когато дойде време да я направим косата. Или, всъщност, ако вземем този цвят, който ще ни бъде основата за косата и върху него съвсем лекичко, без да натискаме, сложим малко лилаво, вижте какъв хубав цвят се получава. Хем е синьо, хем малко към лилаво отива, така че ще си запазя и това и мисля, че тези три цвята ще са ми достатъчни, за да нарисувам нашата лапис. Започваме от лицето и изобщо кожата. Гледате ли епизода, в който Лапис се върна на земята заедно с Джаспър и Перидот и как накрая на този епизод тя успя съвсем сама да се справи с Джаспър, която беше доста могъщ и силен камък, и Лапис го направи на цената на собствената си свобода, което лично мен много ме впечатли. Това показа колко всъщност тя държи на Стивън и колко съвсем вече е писнало да бъде затваряна и да се държат с нея като с роб. Доколкото забелязвам, вътрешната част на полата също е светло-синя. Продължаваме с по-тъмно синьото, като с него можем да направим почти всичко, което е в този цвят, и най-накрая ще повторим необходимите по-тъмни места с лилавото. Но вие, ако имате някое по-хубаво тъмно синьо, можете направо с него да направите косата. И сега, след като вече сме готови с основния син цвят, с лилаво ще повторим дрехата на Лапис и косата й. Мисля, че нашата лапис е готова. Надявам се да ви е харесало видеото ми, надявам се да сте се забавлявали и да сте научили нещо ново. Ще се видим скоро с някой друг герой от Стивън Вселенски.